Свиленски, шампион на България по кикбокс и Муай Тай, аплодисменти! Аплодисменти за нашата адреналинка, разбира се. Скъпи приятели, в синия ъгъл имам удоволствието да поканя Емилиан Емануилов, София, 80 кг. Аплодисменти, медалист от световно по самбо и многократен републикански шампион по джудо и бойно самбо. Аплодисменти! Let's go!
Още веднъж нека да чуя вашите аплодисменти за Емилян Емануилов и разбира се за Красимир Марински. Победител Емилян Емануилов, аплодисменти за него. Ще помолим Емилян да остане на сцената, за да се получи наградата. Още веднъж аплодисменти за победителя. А наградата ще връчи Росен Димитров, близнака, двукратен световен и европейски шампион по пълно самбо. Аплодисменти! Само секунда да връчиш купата. Още веднъж аплодисменти! Благодаря. Добре, ти си ще някой да кажеш нещо? Искам да благодаря на всички, които ме подкрепиха. Това вече ме признаваш, че Румен и Росен. Заради тях знае как да си поведе срещата. Аз съм дебютант, ако не бяха, те просто нямаше да съм победител. Благодаря. За малко да си дърма скупа, да няма нищо.